И така, здравейте отново в третия епизод на Warp. Продължаваме. Продължаваме с предишното ниво, което ми жах мина и тук ще го минах. Както ще тя ми се пак ме видяха. Но не се измъкна. Closest energy sources on this level. Уу, там е човек. О, какво той е? Shit. А, той е щит. Само около тебе. А, т.е. пред него. Okay. Малко избързах и той има... Think they are so smart. Хората си мисля, че са много умни, наистина. Така, сега само да той да дори, да не прави проблеми. И бум! Какво? А, не мога минам през тази бариера, гадно. Чай вляза тук. Кочвам тук. Воу. А, тук има храна. Йеп, сега ще се върна. А? Ау! Копнем се. Йоло! Поне взех ли? Не, не се счита. Защото, щом този човек го няма, този човек е още тук, значи се счита. Обаче... Да, сте му вляда тук. Сега. Тук мога ли да отида? Мога. What? въобще не видях другия турет. Така, те са два. Един обаче стои тук. Не, а така. Са поне ги развалих и ще мина тук. Найс. А, чекпоинт. Така, вече мога да мина през тази врата. Само от тази страна. Това е добре. Ще чакам. Това бутон е тук за... За опитите избягате, няма да стане никога. Frog kills. Така, тук има ли някакъв храна? Ще трябва да го разбия това, защото мисля, че е важно. Да, точно това ще отвори вратата. Много добре. О-о! Така. Коя врата отвори, че не забелязах? Аз трябва да се върна тук. Еля тук, еля. Не, опа! А, ще не правиш на роля, няма така. Няма да ме убиш. Така, мисля, че е тук, да се отвори. Чекпоинт тук, отново. Аз ще губим много лесно. Ето. А, много сте умни, нали, хора? А, дядя ли, опа. Каква аларма, човек? Каква аларма? Никаква аларма няма. Пускаш. Така, там не мога да отида. А не, чай малко. Чакай. Мохахаха. Така, ще го разбия това. Само да не ме уби. Ей сега. Ела тук. Ела... О, кой ти е? Случен човек. Ела... О! Къде отиде? Това какво е, ако го разбия? Въобще не. Филм канистър. Хи. Умри! И ти.
Всички сте виновни за тето на влаковете. Няма се бавате с извънземния живот. Ей, прозок, аквапарка. Така, този защит пак много лесно ще мога да го превземем и убием. Така, само да ви къде се хори. Нагоре. А тук вляво има храна. Опа. Blast it all to heck. Аз чупи го. Yes, my friend. Во! Какво стана? Чакай малко. Влязо тук. После тази врата. Айто храна. Yeah. Аз трябва първо да намеря някаква така станция, за да се апгрейдна. Забравих. Оу, хухо. Тук има ли бутон за... Това няма. О, гледайте се, гледайте просто. О, аз умрях. Аз умрях. Това не знаех, че стане. Не знаех. О, мале. Така, дай пак тос. Обаче ако... А не, добре. Вече ако заради него ще гръмне всички бомби, но не. Уай. Целя съм в кръв. Тук надясно има храна. Чаще, какво е ти тук? Чекпоинт. Това би трябвало да... Ого, не! Фак. О, какво стана? Окей, дай го направим пак. Мисля, че знам какво. Мисля, че съм мисля активираха някак си. Да. Йеп. Така, сега мисля, че отключих някоя врата. Може да е към най-края. Където е храната. Мисля, че му около 4-5 вече. Мога да се обгрета нещо. Оу, чакай, отдясно. Трябва да отключа също. Хе-хе. Как не успя да ме оцелиш, не знам. Оп, тук ще направим грешка. Добре, добре. Не знаех, че може да ме уби. Оп, пак не успя да ме фанши. Пак няма ме фанши нига. Оу! Хо-хо-хо! Какво трябва да тук? А, окей. Това го взех обаче. Как ще отида там? А, окей, то трябваш да го гръмни, найс. Дебелите врати се отвориха. Трябва да се върна. То от другия турет няма да е проблем. Кръвта тук. На колено дърво има тук. А това вече може да се бивите, нали? Не това пак и чекваме. Чао-чао. Гледайте се. Бум, бич. А, чакай, тук е за апгрейд. Имам 3. Сере. Той няма много срод 12. А, using grip energy мога да се движа по-бързо. Обаче това е за 12 такива. Ето тук е още едно. Трябва да бързо избегам.
Така. О, кома там? Уу. Абсорбирай го. Какво? Разлих се на две. Това какво ще ми позволи да направя? И това за another prisoner. Once but... Хикс. О! Аха, аха. Окей, сега да направим другото. Разбрахто и нещо като... да ги... да им отвличам вниманието. Интересно. А, не знам, защо камерата е така много по-отгоре, обаче аз не управлявам. Ха? Умри? Хе-хе-хе. Сега трябва да направя така. Обърках се, трябва да мина от тази страна, за да накарам той да застреля това. Ей! Critter! Ай така, бра. Браун на момчето. Здравей! Чао! Така, тук има доста кутии. Какво? Какво? Оп! Ето ти разруши. Хайде. Бум! Браво. Браво. Ще е хубаво да мога да направя така, че да накарам тия турети да застрелят хората. Това ще е яко. Сега другата страна да направя, за да отключа вратите. Обаче тук ще трябва да мина покрай него. Какво? Я-я, Фак. Ууу, влязах в него. Така, сега ще трябва да чакам се обърне. Оп! Няма да ходиш никъде. Уо! Ето застреляма. Аре. Те ще умреш. Както жите много ги мразят тия роботи. Ти какво е? Не знам. Ууу, тук има храна, искам да взема. Искам да взема. О, вижте какво ще направя. Не, не е точно той. Хелло. Виж ли ме? Не, искам да го накарам да убий човека. Окей. Ето ме. Yes! Убей го! Ей, беби! Сега тук не знам какво трябва да правя. О! Yes! Yes! А трябва го накарам да отида да... да... да бутона може би? Да. Yes, thank you. Let me out! Здравей! Как си? Не, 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 лодка, лодка, лодка. Тази бомба няма да я атакувам в момента.
Алло. Това ще го превзема. Yes. Сега взема храната и вече има около 5. Може би. Тук има филм канистър. А не, той е кърни чекпоинт. Окей. Ще трябва да ходя на... ляво, тук долу, после горе. Гледайте се. Ха-ха-ха. Бебе. Как ги използвам срещу самите тях? Бега, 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 бега. Аз ще паднат, защото извънземто ми каза така. Бум, бум, бум. Thank you. Сега, ти какво е? Не знам. Как ми ликвидира силата на пара? Наистина. Така. Не съм сигурен какво трябва да правя, да го активирам ти, например. О! Какво? Ще мърда ли обаче? О, да, ще мърда. А, трябва да го накарам да уби, да унчужи това. Разбрах. Уа, не той, не той. Yes, thank you. Чакай да те унчужа за всеки случай. Така да видим дали мога да скупя нещо. Имам 5, мога да скупя да бягам и да вървя без да ме чуват. Мога да скупя да... когато звукът от уорпването в, нали, ако влизам в хората, да не се чува или пък по-скоро да е по-тихо, не знам. Това ще ми покаже всичките филм канистърс на картата, което не ми трябва. Но... ха. Мисля това да бъде направо. Да вървя по-тихо, за да не ми чува да въобще. Сега какво става? О, не, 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 пак лети. Пак лети. I'm glad I get to kill you myself. А, добре, сега ще бием бос. Hey! Убима много бързо. Окей. Okay. Сега ще дойдем тук, обаче ще го скипнем. Така. А, те монстра душат ли? Окей. Ето ме. Ето ме отново. Ааа, не, мисля, че не ще ме видя. Да, отново да направим. I see you. You don't have all. Hey. Hello. What? You are sneaky. Илайла. What? There you are. Какво ни бях там? There's nowhere to run. Ето ма. Ето, тука. Виж ли ма? Pathetic. Ето ме. Къде си? Умрех. Ами, добре. Мисля да оставя епизода, т.е. боса за следващия епизод, защото не знам колко ще ме днеме да го бия.
Така че да, ще се видим в следващия епизод. Тогава ще го напляскаме. Така че да, чао и до следващия.